Големият въпрос е дали в превода на думата мандат, това, което каза Марио Драги, той разбира правата, които има банката, или просто в времето, в което ще бъдат на власт? Правата и задълженията. Нали? Да. По-скоро е това. Това е мандат. Обаче, добър вечер на Лемон Хампарцумян, главен изпълнителен директор на UniCredit Bullbank. Това беше много важно изявление, защото ние с вас си говорихме дали в крайна сметка отново дава Марио Драги достатъчно глътки въздух на Европа и на пазарите и на финансовата система, докато влезе този банков лиценз за европейският стабилизационен механизъм, механизъм за стабилност. Европа продължава да бъде най-богатото място на света с най-добрия стил на живот. Това е безспорно. Стил и стандарт. Стандарт, стил на живот, който всички завиждат и всички се опитват да наподобяват. Без канадците и американците до някъде. Не, дори американците, когато кажете Европа, когато кажете немски коли, когато кажете представят си Тоскана кухня, и Париж, да. Италиански и френски вина и така нататък. Един куп неща има, за които... Така и тази богата Европа. И тази богата Европа няма абсолютно никакво намерение да се самоубива. Въпреки че от време на време политическите дрязги и разправиите създават впечатлението за нерешителност, но всъщност аз вярвам, че ще се намери начин да се решат проблемите, които имаме. Това става дума за драматични реформи в Европа, става дума за подобряване на инфраструктурата на Европа, става дума за използване на пълния потенциал на новите държави в развитието на Европа, които са като нас и така нататък. Последния път, когато бяхте в това студио, пак вече беше, не помня кой съмит, среща на високо равнище на Европейския съюз, и вие казахте, ще спасат Гърция в 12 без 5. Днес сте, пак когато тройката е там, и Барозо, дори за от 3 години за пръв път отива сега там. Сега може би 12 без 3 минути, но пак ще спасат. Гърция ще трябва да мине през това, което България мине, подобно на това, което България мина 96-7 година. Защото докато България правеше Европи, докато правеше реформи в десетилетието след кризата 97 година, Гърция просто взимаше заеми и купуваше предприятия и взимаше пазарни обаче позиции на Балканите. И експозиции в строителство на магистрали и на други и неща, които други, не могат да бъдат взети. И всякакви други полезни неща. Аз казвам, просто явно са си позволили повече от колкото могат да обслужват, ще трябва да минат през един по-тежък период, в който да си ребалансират нещата. Тя продължава да бъде богата и перспективна икономика. Но не по начин, по който са свикнали. Тоест? Нали, знаете, примерно на един остров с 10 000 население има 800 слепци официални. Да не говорим колко нали, крави, и всякакви други, измислени таки злоупотреби с права. Всъщност това, което обесява... Това, казваме, кравите това, трябва това, да обясним това, на публиката. Вбесява работливите, спестовни, наредени европейци от западната част на Европа. Най-вече в северната част, господин. Северната и западната, бих казал толкова. Mm-hmm. Нали, това е злоупотребата с правата, които имаме като европейски граждани. Забелязахте ли субсидиите, всички тези неща? Съвпадението. От днес Шойбле е в 3-седмичен отпуск, Меркел вече една седмица, остават и още две, и Марио Драги излезе, защото пожарът вече бушуваше. Мислите, че Шойбле сега отишъл да плаче някъде? Аз мисля, че Германия просто казва, да, всичко ще направим, ще напечатаме нови пари, ще такова, обаче дайте да запушиме дупките, от които изтича. Всъщност това е, което Германия прави. И затова днес гърците казаха 11,6 милиарда економии. В крайна сметка, сметката ще трябва да се плати. И вижте разликата примерно между една Гърция и една Ирландия. Ирландците казват, имахме 25 години голям купон, построихме нови неща, живеем много по-богато, купона свърши, дойде сметката, сега ще плащаме. Плащат. А гърците не искат да платят. А гърците се съпротивляват, накрая пак ще платят, разбира се. Като говорихме за Шойбле, какво е вашето мнение и оценката на UniCredit, майката и на вас тук като клон за този банков съюз? Защото той е този, може би, ембрион на федерализма в Европа. Аз бих погледнал по-нашироко. Ние в момента сме разкрачени.
Кои не е? Като европейци. Разкрачени в един съюз с доста либерални правила. Примерно имаме обща валута, ама нямаме общо финансово министерство. Обща фискална политика. Фискалната политика е малко по-различна. Не знам, което се случва и в по-стабилни федерации, като Канада, Америка. Също не насякъде фискалните позиции в различните щати. Примерно, но и също както и да е. Но така или иначе, Европа или трябва да каже, абе, много далече отидохме с тази интеграция, дайте да се върнем до един относително прост митнически съюз, малко улеснение за пътуване и да приключим и всеки да се оправя. Или да направи, което аз мисля, че е по-разумното, следващата стъпка в интеграцията. Колкото и да не им харесва на местните политици във всяка една държава, че някой ще има по-голяма дискреция от тях, нали, и ще казва какво да се случва и ще направи, как да кажа, тяхното самочувствие може би ще бъде ударено по някакъв колкото начин. Колкото и да им се иска, това ще стане. Това ще трябва да стане, ако искаме да не превърнеме Европа в Дисниленд за развиващия се свят, като Китай, Бразилия, да, и така нататък. Това по какъв начин ще се отрази на вас, на банкерите, като оценка на успешен или не толкова успешен менеджмент? Защото създаването на банковия съюз предполага и един контрол. Ми ние и сега сме под контрола на няколко централни... Не, макар и Базел 3 или пък и в България, напротив, ако се направи банков съюз, една някой група, може да влезе и група, да каже, вие не си спазвате много добре. Една група като Unicredit и в момента е... Не, аз имам предвид не вас, но да, по принцип големите банкови институции. Те и в момент, просто това ще бъде по-ефективен контрол, отколкото сега. Но и сега ние репортуваме и на Българската народна банка, ние репортуваме и на Комисия за финансов контрол, ние репортуваме, всеки от тях си има защита на конкуренция, така, те си имат европейските... Там, надзорни или са партньорски служби и работи. И имаме Централната банка на Италия. Няма как. Ако искаме интеграция, трябва да я вземе заедно с и меда и жилото. Разбрах. Сега все пак да влезем и в България. Спада процентът на необслужваните и лошите кредити. Това някакъв знак ли е за излизане от тази, хайде да не кажем, криза, но от това безвремие, в което нямаше... Тъй като говорим за месечни данни. Ако така това ли продължи няколко 2-3 месеца, примерно, ще кажем, че имаме пообръщане на тенденция. За сега не сте. Ако е само месечна флуктуация, ще го водиме за месечна флуктуация. Обаче втората част на въпроса остава. Какво става от гледна точка на високата камбанария, на която стоите вие? Има ли раздвижване в икономиката? Икономиката ни технически вече не е в рецесия. Имаме някакви малки положителни стойности. Които са толкова малки, Те са, тъй като сме прекалено мъничка и крехка икономика, това не се усеща като край на кризата. И всъщност, за да усетиме край на кризата, нас не трябва да растежи от типа на 3-4-5%. Това е фантастичен процент. Е фантастичен, който сме имали между 2002 и 2008 година. Обаче без оне златен дъжд, възможно ли е България да постигне? Трябва да измислиме друг златен дъжд. Нали? Иначе беше златен лесно. Дъжд от реформи. Май това е лекарството. Или златен дъжд от добри бизнес идеи. Те винаги върват с реформите. Нали, не може с тази некадърна администрация, с липсата на съществени реформи. Защо бизнес идеите да идват от администрацията, а не от бизнеса? Не, те, администрацията и средата дават възможност на предприемачите да се изяват. Това е което, примерно, някой ще се сети, може би, да произвежда карбонови самолети в Луковит, примерно, или в Ловеч. И ако почука на вашата врата, вие ще кажете, окей, супер сте. Малко по-късно ще кажем супер сте. Това е работа за венчър капиталистите, за рисковия капитал, не е работа за банките. А вие, банките, какво казвате по отношение на кредитирането? Отпуска ли се примката или зависите само от депозитите? Вижте, всички предприятия и бизнеси, които имат добра структура финансова, запазиха си пазарните позиции, увеличиха пазарните позиции, могат да си позволят да взимат кредити при много добри условия. Бих казал, може би дори толкова добри, малко по-добри, отколкото преди кризата 2008 година.
Същото се отнася, днеска средната цена на ипотеките е по-ниска, отколкото 2008 август. Въпросът е дали не се изпилиха вече всички резерви? Ми, не знам, разбирате ли, както казва Мечо Пух, едни могат, други не могат. Няма всички да излеземе заедно от кризата. Ако някой чака това, или ако чака пак някаква такава бизнес идея в кавички от типа на да си продам нивата, за да направим мол там и да си купя Бентли. Е, няма да дойде това. Да. Последен въпрос, много кратък отговор. ERM 2 и фиксирания курс, тъй като тази вечер ще продължим тази тема при Влади и Кузман в тяхното предаване, където ще участват и други двама специалисти. Вие какво мислите? Има ли дори най-малък намек, че може да бъде променен тази котва на фиксирания? Не мисля. И това се е едно да спориме къде е нулата на координатната система. Дали е точно на место. Където сме сложили, там е. Нали, и ако сме поели ангажимент, че нулата ще седи тук, по-добре седи тук. Иначе ще изпопада всичко. Окей, това е оптимистичен финал и приятна ваканция. Благодаря много.